Росен Христов е тук при мен, бивш министър на енергетиката в служебния кабинет Гълъб Донев. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Идвате в момент, в който има доста теми на масата и в дневния ред по отношение на енергетиката. Първо ми е любопитно да чуя какво е мнението ви за цялата тази дискусия и вчерашна среща в парламента между партии, които своеобразно образуват едно мнозинство в 49-я парламент по темата за дерогацията. Дерогация, която няма да отпадне. Такова обаче беше искането на ГЕРБ СДС и на Движението за права и свободи. Какво мислите вие? Значи аз съм много изненаден, че въобще се стига до такава драма, тъй като, спомните си, по наше време ние успяхме да накараме Лукойл да се регистрира в България. Т.е. да започне да плаща данъци в България. Оттам ли всъщност се появяват сега онези 500 милиона? Точно така. Когато редица редовни служебни правителства преди нас само говореха как Лукойл плаща данъци в Холандия и нищо в България, ние успяхме да ги накараме да се регистрират тук и започнат да плащат данъци и по наше време платиха авансово 150 милиона. Тоест от тук нататък работа на правителството е просто да следва и да държи изкъсо тази компания и да се събира... Как ги накарахте, господин Христов? Редовни правителства години наред не са успели да ги накарат, но служебния кабинет тук го успя. Тук най-голям кредит заслужава Христо Алексиев, всъщност, който беше водещия преговарящ. Използвахме много инструменти и убедихме компанията, че ако иска да продължава да работи в България и да бъде от полза за обществото, което е и полза за техния бизнес, това е правилното решение. Ако си спомните, ние не следихме цена на горивата, бензина беше около 3,50, месеци, няколко месеца по-късно, заедно с регистрацията, спадна на 2,50. В момента аз абсолютно недоумявам защо е обратно на 3 лева, след като всичко обясняваха, че дори трябва да бъде под 2,50. Така че Лукойл никога не се е облагодетелствал повече от времето, когато продължават промяната са управлявали. Тоест, те ги оставяха да правят свръхпечалби по времето на техния предишен редовен кабинет, оставят ги очевидно да правят свръхпечалби без да им събират данъците и по времето на сегашния си кабинет. Защо това е така? Очевидно имат някакви интереси. Могат да са политически, подкрепа на местни избори в Бургас и така нататък. Могат да бъдат и икономически. Мислите ли, това не влиза ли в разрез с позициите по енергийната политика, които имат все още продължаваме промяната по отношение на Русия, на Българгаз? Не звучи особено логично. Вижте, те да са оставили така нещата. Продължава и промяната, управляват по модела на Българската комунистическа партия по времето на Тодор Живков. Ако си, не знам дали си спомняте. Но там беше едни цели, едни идеали, всичко в името на народа, обаче де-факто печеляха една върхушка. В момента правим същото нещо. Значи, помислете си по времето на предишния редовен кабинет на продължаваме промяната. Ядрено гориво от Русия. Никакви договори за диверсификация. Газ от Русия, не от Газпром, а през посредници на завишени цени. Лукойл регистриран в Холандия и изключително високи цени на колонките на бензиностанциите. Вие бяхте обвиняван в същото лобиране към Русия. Между другото, да, когато бяхте енергиен министър, нека... казахте, че без Българгаз, без Газпром, прощавайте, без Газпром нямало да се оправим и ни чакало и тежка зима. Мина зимата, не беше толкова тежка, намериха се алтернативи. Значи в какво ме обвиняваха? Че съм бил пристрастен към Русия. Нека да видим какви са фактите обаче. По мое време се сключиха два договора за диверсификация на ядреното гориво. Тоест вече имаме договори с Фраматом и с Уестингхаус. С Газпром, това, което казах, те приначават думите, но аз казах, че без да преговаряме с Газпром, няма как да постигнем ниски цени. И именно това и стана. В момента, в който го заявих, абсолютно всички останали доставчици разбраха, че имаме алтернатива и геополитиката няма да ни попречи да си вземем газа от Русия. В момента, в който те това го чуха, смъкнаха цените на нивото на Газпром и започнаха регулярни доставки от, с неруски газ. Така че, когато заявиш позиция, интерконекторът го пуснахме. Трябваше да бъде пуснат много преди ни да дойдем на власт. Там огромни усилия положиха Министерството на регионално развитие, министър Шишков. Не се ли намериха, извинявайте, че ви прекъсвам, алтернативи? Защото в крайна сметка и слушах ви по отношение на това как отговаряте на тези критики, за това как сте работили като енергиен министър за Газпром и изобщо тези взаимоотношения в енергийната сфера с Русия.
Обаче сякаш точно тогава се видяха други алтернативи. Да, казвате на по-висока цена, но все пак своеобразна диверсификация. Не сме зависими от един играч на енергийния пазар. Въпросът е, че... Не е ли така? Алтернативи... Така ми изглежда на мен, затова ви питам, не е ли така според вас? Алтернативи на цена, която ние не можем да се позволим, не са алтернативи. Бизнесът ясно го заяви. Газ на цена над 200 лева не ни трябва. За така де, ама Русия, ако ни дава газ на по-ниска цена, обаче може да спре тази газ във всеки един момент, в който си поиска, точно, както направи. Точно това е проблема с Русия. На Русия не може да се разчита от гледна точка на сигурност. Тогава? Въпреки, че могат да дадат. Да. Това е, което ние направихме. Увеличихме капацитета на терминала в Александрополис, изключихме договор с Боташ за достъп до тяхната инфраструктура. И на база на този достъп вече ние можехме да доставяме достатъчни количества неруски газ на нормални цени, които бяха постигнати чрез публични търгове. Нещо, което преди нас изобщо не се правеше, а пък е стандартна практика. Добре, в индустрията. Искам да стигнем и до сделката на Българгаз и турската Боташ. Ще стигнем до там. Вие сте коментирали въпроса, защото тече и проверка на Европейската комисия по отношение на сделката. Но преди да стигнем до там, не ми отговорихте за дерогацията, тъй като влязохме в... другите подтеми. Дерогацията, това каква е тази тема? Единствено затворена в политическия аспект на политическото говорене или има резон да се говори, дали трябва да отпадне или не? Има голям резон да се говори и според мен дерогацията, тя в един момент така или иначе изтича. Това, което не виждам да се прави, е да се работи по алтернативи за доставка на неруски петрол. Също като и при газа, доставките на руски петрол зависят от политическо решение в Русия. Ние не можем да разчитаме. Така че ние задължително трябва да намерим стабилен източник на неруски петрол на нормални цени. Това в Черно море няма как да се случи, а танкери през Босфора не могат да минават и да осигуряват такива регулярни доставки. Така че това, което ние направихме, е подписахме с гръцката страна меморандум за възобновяване на проекта Бургас-Александрополис петролопровода. Само, че този път вместо износ от Лукойл към Гърция, да внасяме суров петрол през пристанището в Александрополис. Това нещо го замразиха и по никакъв начин не се работи. Така че в момента, ако ние отменим дерогацията и Лукойл не може да внася повече руски петрол, де-факто ние няма да имаме работеща рафинерия. Господин Бенчев даде пример с Гърция, която се е справила в такава ситуация и дори каза, че с някакви 14-20 стотинки ще се увеличи цената. Ако отпадне дерогация. Гърция има достъп до световните пазари на петрол. Какво това пречи на нас да нямаме? Ами, това, че няма как да го доставим. Значи, проблема с Лукойл, много хора се мислят и това, което се коментира и чета постоянно, е, че Лукойл не може да преработва неруски петрол. Това абсолютно не е вярно. Лукойл може да преработва всякакъв петрол. Не може трябва да сменя... Трябва пренастройка на системите? Да, трябва пренастройка на системите, която е изпълнима. Колко бързо? В рамките на някакви седмици, предполагам, не съм толкова технически предвиден, но не говорим за нещо... Не говорим за години. Мащабно. Не говорим за години. Въпросът е, че не може да се прави постоянно. Тоест, не може да караме петрол с едни качества, после с други. Тоест, ни трябва да имаме дългосрочен договор за доставка на петрол с определени параметри, за да може Лукойл да го преработва. Къде е проблема? Проблема е с логистичното доставяне на този петрол. Ако ние доставяме петрол извън Черно море, танкерите трябва да преминават през Босфора. Там има големи ограничения. Тоест, големи танкери не могат да преминават. Лукойл има капацитет да съхранява петрол в базата си за 10 дена. В момента ние получаваме танкер на всеки 3 дена. Изчислявахме най-бързия начин да доставим танкери от световния пазар и всички ни казаха, че около 30-40 дена ще отнема доставката на един танкер от други източници през съответно през Турция, което означава, че Лукойл не може да работи. Не може да осигурим такъв стабилен поток от танкери, които да захранват рафинерията. Именно за това ние се насочихме и към петролопровод, което де-факто да осигури този достъп до световния пазар. Същата логика, която използвахме за газа. Тоест, какво ни казвате? Можем или не можем да имаме достъп до световния пазар? Можем ли да последваме примера на Гърция, която се отказала от абсолютно, руския да. Петрол? В момента, в който ние получим достъп до гръцките пристанища и имаме петролопровод, който да доставя този нефт, ние можем да се откажем моментално от... Какво зависи? Да имаме достъп до гръцките пристанища? Зависи колко бързо ще инициираме проекта за петролопровода Бургас-Александрополис.
Незнайно защо той вече половина година. Той не е ли вече иницииран? Извинявайте. Аз го инициирах, подписахме меморандум. Гръцката страна постоянно пита какво се случва с него. От наша страна го бавим. Да, тук имаме тогава един въпрос, който се надявам да имаме възможността да отправим и към господин Румен Радев, ама не президента, ами министъра на енергетиката. По-скоро към Асен Василев. Да видим докъде се случват. Защо към Асен Василев? Той е финансов министър. Защото виждам, че Министерството на енергетиката последно време абсолютно не взема никакви решения и всичко се е много узурпирано. Това, че не виждаме публично нещо да се оповестява конкретно в подробности от енергийния министър, означава ли, че не взима той решенията? Ами според мен не означава. Мисъл, защо не виждаме министър, защо не се обяснява? В момента, например, в Европа се водят изключително сериозни и тежки преговори за корекцията на пазара на енергия. Ключовата тема тук е субсидии за ядрената енергетика. Аз не съм виждал нашата позиция по въпроса, което за нас е критично, тъй като ядрената енергетика за нас е ключов елемент и от стратегията, и от настоящото ни състояние. Тоест, ние сме се изключили абсолютно от всякакви преговори и не съм видял нито една наша позиция. Добре, затова смятате, че всъщност в момента не е активен в решенията господин Радев като министър на енергетиката. Гледайки и териториалните планове, как бяха приети, какво има вътре, как е написано, това не е нещо, което е изготвено в Министерството на енергетиката. Добре, ще попитаме. Надявам се да имаме скоро такава възможност. Господин Христов, още нещо по отношение, само да обобщим и да затворим тази тема. За отпадането на дерогацията или против? Аз съм за отпадане на дерогацията, когато имаме алтернатива. Тоест, аз не съм за това, което се случи с газа. Която казвате, все още я нямаме. Която имаме предпоставката да имаме, но не се инициира. Но трябва да се работи изключително интензивно, защото ние никога няма да я имаме, ако не работим. Добре. И сега да влезем в темата, свързана с проверката на Европейската комисия на сделката между Булгаргаз и турската Боташ. Договорът на служебния кабинет на практика, поправете ме ако греша, задължава България да плати 3,8 милиарда лева в следващите 13 години. Дори и да не използваме нищо, ние трябва да ги платим тези пари. Греша ли? Да. Греша. Добре, защо? Не трябва да ги плащаме, така ли? Няма да коментирам цифри. Тоест, когато резервираш капацитет някъде, естествено трябва да го платиш. И идеята е да не резервираш повече капацитет, колкото ти трябва. Така че това, което е резервирано в Боташ, е това, което изчисленията и моделирането е показало, че България ще има нужда. Когато ние подписвахме договор с Боташ, той беше една цялостна стратегия за осигуряване газ не само към България, а и на Югоизточна и Централна Европа. Тоест, ние тогава направихме така, че България да стане един фактор в енергетиката на регионално ниво. Договорът с Боташ вървеше паралелно с меморандума Стринг, който е за увеличаване на капацитета за пренос на газ към Югоизточна и Централна Европа. Лека по лека става по-сложно и ми се иска да го обясняваме на нашите зрители. Да. Просто, трябва ли, намираме ли се в ситуация през тази сделка, в която България да плаща за нещо, което дори не е използвала? Ако не го използваме, естествено, че ще платим без да сме го. Защо излизат тогава такива използвали подобни информации за главя в медиите? Защото аз в момента цитирам конкретно изречение. Тук се опитва да се отклони вниманието от същността на договора и защо той не се използва. Каква е същността на проверката в момента? Те не проверяват договора. Те проверяват дали България може да използва този договор за необосновано обогатяване. Тоест, проверката се инициира заедно с проверката за допълнителните такси, които правителството наложи за пренос на газ. Само тук да цитирам конкретно. Европейската комисия разследва сделка, която позволява на българския газов оператор да получи достъп до доставки на газ през Турция, да, на фона на въпроси за възможни нарушения на правилата на Европейския съюз за конкуренцията. Точно така. От писмото, с което цитирам между другото колегите от Капитал, защото те разполагат с писмо, от писмото става ясно, че Генерална дирекция конкуренция на Европейския съюз е поискала от Булгаргаз да изпрати изчерпателен списък с документи за споразумението с турския оператор Боташ за резервиране на капацитет на турско-българската граница. Забележете кой го проверява. Дирекция конкуренция. Тоест, докато академик Денков обяснява, че този договор е крайно фатален за България, изключително изгоден, в Европа смята, че той е толкова изгоден, че не може да придобием прекалено голямо
предимство в търговията с газ. Разбирате ли тук противоречието? А това е нарушение също. Съобразно. Нарушение е само ако се възползваме. Тоест, всяка държава има някакво предимство. Гърция и Турция имат достъп до Средиземно море и достъп до световния пазар. Норвегия има огромни залежи на газ. Тоест, всяка държава има някакво предимство. Въпросът е дали се възползваш от това предимство по нерегламентиран начин. Тоест, добавям, да, завършете, видяха, за да добавя още нещо. В този договор те видяха една изключена възможност за Европа да доставя неруски газ към държавите, които нямат излаз на море. Тук говорим за Унгария, Румъния, оттам Молдова и така нататък. В момента, в който ние решихме да наложим такси на нашата преноса на газ през нашата мрежа, те вече виждат този договор като следващото звено, където ние може да наложим такси и да почнем да се обогатяваме. Тоест, те видяха, че ние сме ни агресивни към други европейски държави, вместо да им помагаме. Обаче, тук добавям още нещо. Поискана е информация за договорите, които са сключени или са в процес на договаряне, при които Булгаргаз може да действа като изключителен представител. Точно така. Това, за което... Те започнаха да проверяват всички инструменти, които ние бихме могли да използваме нерегламентирано срещу държави в Европа. Връщам ви обаче на цената. Да платим 3,8 милиарда лева. Защо излиза това число и защо се говори, че ние може да се окажем в такава ситуация? Няма никакъв проблем с цената. Цената, която се плаща на Боташ, е изключително конкурентна, сравнима с тази, която плащаме в Гърция. Въпросът е, можем ли да сме в ситуация, повтарям си въпроса, да платим за нещо, което на практика не сме използвали? Във всички договори в енергетиката, те първо всички са дългосрочни, второ задължително има клауза от типа вземи или плати. Такъв беше и договора с Газпром, такъв е и договора с Азербайджан, такъв е и договора с Гърция. Това са стандартни клаузи, защото ответната страна поема огромни ангажименти и инвестиции, за да осигури този достъп до инфраструктура. Тоест, ние ако не използваме тази инфраструктура, пак ще трябва да си платим. Така е, но то е винаги така. То е винаги така във всички договори. Няма договор в света никъде, който да няма подобни ангажименти. Доколко изгодно е тогава да сключваме договор с Боташ? Доколко вероятно, възможно и ефективно би ни била тази инфраструктура? Този договор е крайно изгоден за България и за Европа, защото той де-факто ни осигурява достъп до световните пазари и възможност да доставяме неруски газ в достатъчни количества, да задоволим и българския пазар, а да отстъпим и част от капацитета на съседни държави. Тоест, той е по-конкурентно способният достъп, отколкото някои други? Той е по-конкурентно способният от, например, Гърция. Защото в Гърция нямаме тази гъвкавост, която имаме с Боташ. Като цена? Като цена също е по-изгоден. Ако проверите, ние до момента в Гърция сме платили нещо порядъка на между 50 и 100 милиона тази година само, неустойки, заради това, че нямаме гъвкавост. Тоест всички количества, които ние не вземем, плащаме неустойка. Докато при Боташ имаме пълна гъвкавост на дневна база, ние може да вземем от 0 до 100% от заявеното количество. И още нещо по тази тема, за да я приключим. Защо за 13 години, господин Христов? Това беше също едно такова опасение, да, съмнение. Значи... И то служебен кабинет подписва такава очевидно... сделка. 13 години. Защо не за 5, например? Очевидно 13 не е някакво така, не търся случайно число. Питам обаче за този дълъг период от време. Значи, търсихме да осигурим инфраструктура за доставка на газ за дългосрочните договори, които Булгаргаз търси да подпише с европейски и американски доставчици. Те са 10 годишни. Световните доставчици заявиха, че могат да поемат такъв 10 годишен ангажимент от 26-та година до 36-та. Съответно, договор по принцип трябваше да бъде за 10 години, като искахме да бъде от 23-та до 33-та. След като световните доставчици обаче избутаха периода от 26-та до 36-та, договорът стана от 23-та до 36-та, за да може първите 3 години да осигурим инфраструктура за достъпа на краткосрочните договори, които са за година и подобни. Така че, де-факто, за да може да организираме дългосрочния търг за 10 години, ние трябваше да осигурим 10 години инфраструктура, така че стана от 26 до 36. Защо трябваше служебния кабинет да го прави това? Ами защото редовният преди това не го направи. Ами следващия? Беше позициониран въпрос, защо служебните кабинети трябва да взимат такива решения? Защото
ситуацията беше така, че България се намираше в една безпрецедентна криза. Интерконектора не беше ли вече готов тогава и не беше ли в процес на финализиране? Интерконектора го финализирахме. Тоест, нямахме ли вече друга алтернатива? Финализирахме го, но договора ни за газа с Азербайджан е за 1 милиард. Това е около една трета от това, което може да доставяме, което има нужда българската економика при нормален режим, дори по-малко от една трета. Така че ние там пуснахме интерконектора, максимално му използвахме предимствата и капацитета. Увеличихме капацитета, резервирания на терминала в Александрополис, така че да може още 1 милиард да получаваме от там, само че той е от 24-та година нататък. Съответно, останалите милиард и половина, а и повече, за да може да осигурим енергийна сигурност на другите държави, трябваше да ги осигурим през Турция. Между другото, много държави в Европа, включително и Европейската комисия като цяло, години наред се опитва да постигне точно такъв договор и не успяваха. Ние, благодарение на нашите добри взаимоотношения, добросъседство и така нататък, успяхме да убедим Турция, че такъв договор би бил изгоден за всички в Европа. Притеснявате ли се сега от тази проверка, която тече от страна на Европейската комисия? Няма никакъв проблем с проверката. Първо, това е първият етап, който се изисква информация и вярвам, че Булгаргаз ще предостави абсолютно всичко необходимо, за да покаже, че този договор не се използва и няма да бъде използван в ущърб на европейските интереси. Ако се покаже, че договора може да бъде използван, тогава се вкарват някакви механизми, така че България да не се възползва от ситуацията на това, че има единствен достъп до турската мрежа. Очакваме да видим какво ще каже Европейската комисия след своята проверка. Благодаря ви за това гостуване, господин Христов. Очаквам ви отново в студиото на Твоя ден. Бързо отиваме сега към парламента, защото пък от Продължаваме промяната Демократична България не смятат, че е нужно в петък, последния ден на предизборната кампания, да се свика извънредно заседание на Народното събрание. Да не се пишат текстове на коляно в сектор енергетика, призова Кирил Петков и акцентира, че в текстовете на закона не се споменава за компенсация от 73 стотинки на литър гориво. Не ви попитах точно по този въпрос какво мислите и си позволявам да се взема още една минутка. Лично аз смятам, че компенсациите са сложна мярка, която трудно се администрира и смятам, че трябва да се направи това, което ние направихме, цената на колонките да бъде такава, че хората да могат да си позволяват нормално. Тоест, ако по наше време беше 2,50, аз не виждам нещо да се е променило в международната колонка. Защо сега дизел е 3 лева, например? Това е и моя въпрос. Абсолютно нищо не се е променило в международната конюнктура. Тези 73 стотинки вместо отстъпка могат директно да се намалят. Могат ли така всъщност да се намалят цените по бензиностанции? Що по наше време можеше, значи могат. Добре, последвал е отговорът на партньорите им в управлението. Какво каза Делян Добрев от ГЕРБ СДС? Да го чуем сега. Отново ви благодаря за това гостуване, господин Христов. Преди една седмица.